На изслушване пред медийния регулатор се яви и настоящият генерален директор на обществената телевизия Емил Кошлуков, който представи вижданията си за развитието на БНТ. Не бих казал, че е в криза. Има технологично изоставане, което трябва да набакса. Има материални проблеми, които трябва да реши. Най-вече това са заплатите, които са, въпреки увеличението, които успяхме да направим, са доста под пазарното ниво. Кошлуков е генерален директор на Българската национална телевизия през последните 3 години, а управлението му е съпътствано от скандали и протести с искане за неговото отстраняване. Не съм си позволил за тези 3 години да сляза на нито една оперативка на новините и на публицистиката. Колегите го решават, те има достатъчно опит. Бивши журналисти от БНТ, както и актьори, режисьори и политолози поискаха от СЕМ Емил Кошлуков да не бъде допускан до изслушване заради, според тях, ниската степен на обществено доверие към него. Въпросът е наистина, БНТ ще бъде ли обществена телевизия или отново ще бъде заложник на нечие задкулисие? Самото присъствие на господин Кошлуков за мен също е проблем, точно заради въпросите, които госпожа Велева му зададе и Пролет Велкова за това дали неговото присъствие там помага на обществения авторитет на Българската национална телевизия. Мандата на Кошлуков изтича в началото на юли. За ръководното място в обществената телевизия, освен него, се борят още Сашо Диков, Ирина Величкова, Сашо Йовков, Василена Матакева, Красимир Ангелов и Светлана Божилова. За най-сериозен претендент е сочен бившият директор новини и актуални предавания в BTV Венелин Петков. За мен БНТ е един спящ великан. Спящ великан, който спи дълбок сън и крайно време се събуди. Петков подчерта, че БНТ разполага с огромен творчески потенциал, но трябва да бъдат направени пълна финансова ревизия и функционален анализ на длъжностите в медията. Решението кой ще заеме поста, медийният регулатор ще вземе утре. За да бъде избран нов генерален директор на обществената телевизия, той трябва да получи най-малко 3 гласа от 5-членния състав на Съвета за електронни медии. За новините ОНР Даниела Владимирова.